Здравейте и добре дошли в света на панорамната магия. С вас е Георги Павлов. Днес съм доста развълнуван поради няколко причини. Скъп за мен човек има рожден ден и също така искам да ви покажа една невероятна снимка, разпечатана, което е още по-хубаво. И на тази снимка е този човек, който има рожден ден. Става въпрос за тази красота. Това е 360 градуса панорама от Амино Доле Керван Сарай в Кашан. Едно от най-невероятните места, на които съм бил. Интересното е, че освен невероятния свод, също и този лъч светлина, който влизаше, и ето тук долу се намира и рожденичката. Тази снимка е вземала участие в конкурси, печелила и награди. Невероятни цветове и форми. Хартията, на която съм я разпечатал, е Ilford Gallery Professional Photo Paper Smooth Cotton Rag, 310 грама. За да си го представите по-добре, изглежда като един картонен лист, доста приятен на пипане. Какво е характерно за тези хартии, че те имат галерийно качество или дават поне 100 години гаранция, че тези цветове няма да се изменят. Оригинални пигментни мастила на Epson. Ето ще доближа, за да може да видите цветовете и детайла. Невероятно чувство е да разпечаташ снимка, да можеш и да я пипнеш буквално и да я разгледаш в детайли. Това, което искам да споделя също е, че едно е да направиш красива снимка, която да качиш в социалните медии, да покажеш на приятели. Съвсем друго е тази красива снимка да излезем добре на един красив принт. Изисква се доста проби, умения, знания и различна обработка, за да може това, което виждате на екрана, да го наподобите максимално с принта. Аз съм супер доволен от този принт. Надявам се и на моята приятелка да й хареса подаръка. Още повече, че тя е лично свързана с него. И беше една от жените, с които бях в Иран две седмици 2017 година и видяхме наистина големи красоти. Това е всичко от мен. До следващия път, в който ще ви покажа нови красоти.